Всеки със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. Започва Пресечна точка с Михаил Дюзев. Здравей, България, където и да си. В последния работен ден на тази седмица и в последния ден от предизборната кампания в студиото на Пресечна точка за финално сме с нашите седмични коментатори. Андрей Райчев. Георги Харизанов. И Марчела Абрашева. Часове ни делят от извънредните парламентарни избори в неделя. Според финалните социологически проучвания на Галъп и Тренд, Има такъв народ води с много малка преднина пред ГЕРБ СДС. При Галъп разликата е процент, при Тренд е по-малко от процент. И двете агенции подчертават, че това означава, че всяка от двете формации може да излезе на първо място в неделя. Данните показват, че така наречените партии на протеста вероятно няма да имат мнозинство. Означава ли това, че може да има още дни избори, понеже от Има такъв народ няколко пъти подчертаха, че няма да искат подкрепа от БСП и ДПС? Пръв ще коментира Георги Харизанов. Най-вече означава, че ако резултатите останат същите, независимо от това кой ще победи, проучване на екзакта казва друго, между другото. Но това няма голямо значение към момента. Важни са резултатите в неделя. Без значение кой ще победи. Стабилно мнозинство трудно може да се формира в един следващ парламент. Сериозно правителство, сериозна политическа подкрепа трудно може да се формира в един следващ парламент. И нищо чудно да продължим да живеем в щастието, в което ни управляват хора като господин Спецов, непоклатимият, абсолютно непоклатимият, недосегаем господин Спецов и лицето Рашков. Така че може би е редно да свикваме с тази паралелна реалност, защото не виждам как скоро тя може да бъде нарушена при тези политически баланси в момента, но в крайна сметка каквото прецени негово величество избирателя. Ние може само да коментираме. Тоест, по-скоро клоните към това да ни чешките в прогнозата, че няма към да това, че и да има правителство, то няма да е с солидна подкрепа, няма да е с дълъг хоризонт, няма да е с политическата тежест нужна, за да изпълни заявките на партиите, които биха го съставили. Какви дълбоки реформи ще правиш 20 депутата, с 30 депутата? Как ще си направиш кворума сутринта въобще? Кой ще ти подкрепи конституционните промени? Ще слушаме няколко месеца фасадни приказки и накрая хората просто като провидят резултатите, ще разберат някои неща, дано да не е твърде късно. Това пак казвам, ако се състави правителство, въпреки че при заявките до момента потвърдени и препотвърдени от лицата около господин Трифонов, нямаме щастието, нали, да го чуваме в българска медия и да го видим, но лицата около него казват, че ако няма мнозинство на партиите на протеста, към които се числи госпожа Мая Манолова отскоро, няма да бъде съставено правителство. Вчера гледах господин Филип Станев, той казва ми, то ние не може да забраним на някой да ни подкрепи, те дали ще подкрепят, дали няма да подкрепят тяхна си работа. Нищо чудно да станат жертви на подкрепа. И после това да им излезе през носа. За съжаление, всички негативни сценарии ще са за сметка на българските граждани, но в крайна сметка това е демокрацията, това е избора на хората, каквото реши негово величество избирателя. Добре. Госпожо Абрашева. Ние говорихме доста и вчера, и днес за тая неопределеност на възможните резултати в неделя, близките дистанции, липсата на вероятното 121 мнозинство, не само на партията на промяната, но когото и да било всъщност, защото и другите конфигурации не са ясни, не са възможни и са трудни за обхващане. Всичко това е така, все пак ми се струва, че в сравнение с април има, може би, една или две разлики по отношение на реакциите на несъставането на правителството от страна на Има такъв народ първия път. А не съм сигурна, че техните привърженици биха се разочаровали, ако има чак толкова силно следващи избори, по линия на това, че те искат да имат идентичност и искат това, за което подкрепят всъщност Има такъв народ. Но аз мисля, че при всички трудности, така или иначе, Има такъв народ, са наясно, че има очакване в обществото да се направи максимално усилие да бъде съставено правителство. Това мисля, че е разликата от миналия път. Един път може, втория път не би следвало, не може да има същия тип подкреп. Сега дали то ще бъде стабилно, отново влизам в разговора, който водихме. Много е трудно то да бъде стабилно.
много е трудно то да бъде стабилно като парламентарно мнозинство за правене на съответните промени. Но това някакси е същия процес, сходни сюжети, все пак два месеца по-късно. Аз мисля, че основните играчи след някакъв момент на първоначална изненада в април имаше такъв у всички, въпреки прогнозите, очакванията и трендовете от преди това. Мисля, че има все пак малко по-голяма вероятност някаква конфигурация да се получи. Сега по какъв начин предстои да видим и отново да кажа, не очаквам в предизборна ситуация никой да каже с кого ще се коалира по понятни причини. Той въпрос винаги се задава преди избори, винаги се смятат възможностите и винаги е да поживеем и да видим какъв ще бъде резултат. Така че да, възможни са, може би, и още избори. Възможно са още избори. Това е, и това е. Та има разлика между възможни и вероятни. В принцип всичко е възможно. Не са вероятни. Да, но нека да все пак да. Трябва да минат двете седмици усилия по някакъв начин да се стиковат в някакъв тип управленска формула и играчите, след като видят това, което има отсъдил избиратели. И в изследването на тренд, което беше оповестено днес, господин Райчев, се казва май, че избирателната активност ще реши нещата. До голяма степен ще определи конкретната конфигурация, какво точно ще стане. Всичко това е вярно. Най-вероятно ще има правителство, най-вероятно без убедително парламентарно мнозинство. Но ме ми се ще да обсъдиме въпроса. Значи, това ще е трета поред смяна на Бойко Борисов. Един път беше 13-та година. Ако помните, едни хорица в началото излезах с ни бележки с електричество, че не може си плащат тока. Пък то прерасна в малко по-друга история. Враговете на Борисов създадоха и смутове в центъра на София и Борисов си подава оставката. Беше заменен с година и половина правителство на Орешарски и се върна. Те не се справиха. Те казваха, значи Борисов доведе нещата до катастрофа, не може така да се живее, но самите организираха някакъв вид катастрофа, защото се появи одиозната фигура на господин Пеевски, а накрая и фалита на КТБ. После Борисов пак се върна. Втория път слезе от власт съвсем доброволно, никой не го сваляше, защото беше заложил госпожа Цачева като кандидат на ГЕРБ. Тя загуби катастрофално от Радев. Народът го преизбра, върна го. Тази ситуация ли сме сега? Не. Ще има смяна на властта. Този път ще има смяна на властта. И тук искам да обсъда нещо за самия ГЕРБ. ГЕРБ по навик заради тези два случая се държи, сякаш му взимат нещо, което му се полага естествено. И Борисов продължава да се държи като уникат. Той е уникат до някъде, но вече няма тази сделка, ти ще ни управляваш. И следователно ГЕРБ има перспективата си въобще не по линия на това да изчака тези да се провалят и да се върне, и да бъде върнат, което се случи предишните два пъти, а перспективата да стане нормална обикновена партия. Една от партиите. И това е много трудно. Ще ви кажа защо и не се получава това. Обикновено, когато пада някой в България от власт, той пада от провал. И няма никакво съмнение, че има провал. Тежък провал. Ето случая с ГЕРБ няма провал. Не е провал ситуацията, при която между 10 и 20 години има удвояване на доходите. Това не може да е провал. Не е провал ситуация, когато държавата е в великолепно геополитическо положение. Тоест, имаме много рядката ситуация, която партията бива сменена, но не заради организиран провал, а просто защото е дошло времето. Не съм сигурен, че Борисов лично, това е най-важният въпрос, и неговата партия осъзнават това, и те малко продължават да се държат уникално. Или ние, или катастрофа. Ма не е така. Услужебното правителство се видя, ами да, има други министри, горе-долу, полата кара. Ако те не... Значи, това, което им предстои, е или да се научат, че са една от партиите, или да изчезнат. СДС, между другото, не можа да се научи. Онова голямото, грандиозното СДС. То продължи да се държи като уникално, с мисия, ние, само ние, всички останали са буклуци. И е ви резултата. Накрая престанат да влизат в парламента. Сега възникне някакво друго СДС, то не се нарича така, Демократична България, което не се държи като уникално. Като една от... На БСП му трябваха 20 години да излезе от ползата на уникалност и не съм сигурен, че е напуснал. Някакси властта не те прави уникален. И това е едната страна. Значи имаме съдбата на ГЕРБ, която зависи от самите тях. Ще се научат ли те да колаборират? Или са свикнали само да командват?
Нещо, което пак казвам, на СДС не можа да се научи и умря. БСП малко по малко се учи и не съм сигурен, че се доучил. Защото, нали, виждам от време един... За идентичността съм абсолютно съгласен. То, между другото, когато наричат БСП, ДПС и ГЕРБ системни партии, ГЕРБ тепърво трябва да се превърне в системна партия. Системна партия означава партия с вътрешна демокрация, с работещи органи, с различни лобита, ако щеш, с противоборства вътре, ако щеш. Цар, да. Да. Така че тя има още малко път да извърви, докато се превърне в системна партия, но взимам повод това, което казва госпожа Брашева с идентичността на че избирателите на господин Трифонов ще ли да продължат да гласуват, защото търси и своята идентичност. Коя? Кой уши байряка и войводите? Или да дърпаме ушите на Орбан, защото се бори с LGBT пропагандата? Защото идентичността, която беше изградена на площадите и по концертите на господин Трифонов, защото него на политически проява до момента не сме го виждали, тя беше хайдушка, патриотарска, Костадин войводата, Койоши байряка, дайте тук, четите българското знаме, напред. И в един момент се оказа, че дърпаме ушите на Орбан, защото той не е съгласен силово да се налага LGBT пропаганда в Унгария. В един момент се оказа, че ще жертваме ударно суверенитета на България, за да ставаме част от Европейски обединени щати. В един момент се оказва, че ние в интерес на по-добрия живот за Европа сме готови да жертваме едва не всичко според господин Трифонов. Говорейки пред чужда медия, българските не заслужават величественото му внимание. Коя е идентичност? Тази на байряка или тази, която се кара на Орбан? Господин Харизанов, ако ми позволите, тъй като казвате най-същественото според мен, т.е. влизате в най-важния за мен въпрос. Вижте, когато идва един човек, от който всичко зависи, винаги има страшни опасения. Преди, когато дойде царя, имаше, освен прилив на народна любов и нашия цар, тълпи, имаше десетки проценти, т.е. говоря милиони хора, стотици хиляди хора, които страшно се страхуваха от ситуацията. Ще дойде този цар, какво ще прави, ще установи някаква монархия, ще стане да прави, ще се върнат уния от преди 9 септември, да. Монархизъм, някакви кринолини, графини. И това звучеше много тревожно. Но както видяхте, се оказа доста цивилизовано. Човек заши синьо-червената рана, която имаше България и... Чупи двуполюсния модел. Чупи двуполюсния така. Когато дойде Бойко Борисов, абсолютно същите страхове се изказвах. Той е пожарникар, чел е само Винету, той ли ще управлява, той не може да се оправи с външната политика, не знае езици. България никога не е била толкова добре с външната политика. Той наистина не знае езици, но ги работи. Даже имаше снимка как ги коментира като ги работи. Тая снимка е безобразие, но ме ми хареса. Над 200. Това е друг въпрос. Сега има пак страхове с Борисов, с Трифонов. Той е чалгаджи, какви ще ги прави? Не е така, ще видите. Да изчакаме да видим. Сигурен съм, че тази тривиална картинка, ти си популист, ето той е първият, който го интервюира от Запада, ето го Бепо Грило. Ти отде знаеш, че е Бепо Грило? Отде знаеш? Ами, защото нещо куца и не знам какво. Извинявайте. Да. Възможно е народа да има интуиция. Ако пък е такъв някакъв, който ще се провали, ще се провали бързо. Но не ми се вярва, не го вярвам. Нито при Симеон, нито при Борисов, т.е. при първите двама царе, така се каже, не се случи това и те ни изненадаха. Третия цар ще ни изненада също, казвам и аз. Чалгата е ефтина линия на атака, както се казва, всеки има правото да няма вкус. Или пък да свири за пари музика, която не понася, може би. И която и страшно много хора не понасяме. Но това е културен елемент. Тук говорим за политика. Добре, и когато говорим за идентичността, мен сигурно ме безпокои политическата идентичност. Чалгата си е чалга, в смисъл. Който иска нека да Брашева да коментира за идентичността. Да. Благодаря. Нека все пак не забравяме. Сега, нека да оставим привържениците на Има такъв народ да имат своето право да се доверяват на някого и да го схващат и харесват така, както го схващат. Но нека все пак не забравяме, че и трите партии на промяната и така водещата и най-голяма говорят за промяна, говорят за смяна на модела. Говорят за нещо различно, говорят за идване отвън, говорят за смяна на модела, който е бил досега, каквото и да се разбира по това. Защото напредъка на България в последните 10 години и според тях не може да се мери само единствено с доходите и доброто геополитическо положение. Говори се за системна характеристика на счупен модел, на някакъв начин, който пречи на страната да се развива демократично с всички коментари, факти и вярвания по темата. В този смисъл това е, както междуто и при царя също, това е промяната. Дали тя е успешна, дали тя е дълбока, дали тя е съществена, предстои да видим като идентичност, но действително
хората, които харесват, Има такъв народ, вярват на човека, който го олицетворява и който е техен лидер и те имат това право. Разбира се. Разбира се, но промяната на госпожа Манолова вече видяхме. Какво видяхме? Промяната на госпожа Манолова, която тя предложи, я видяхме 2013-2014, доколко тя олицетворява промяната. Видяхме какво брани тогава. Какво Манолова е енергична и единственият човек в България, който защитава обикновения човек, пък ще ви кажа аз. Никой не се грижи за Бай Пешо, за неговата заплата. Ама на потничето не пише шанс за обикновения човек. Ама ходи по мините, сложи каската и слезе в мината при миньорите и висят, докато ти направиха заплата. Трогател. Преди да се разплачем, нека минем към рекламата. Добре, но за миньора това е важно. Така. Ще си говорим за... Позволете госпожа Манолова да има и бъдеще, освен минало някак. Бобов долу, като ги принуждаваха да гласуват 2013-2014 точно за Орешарски, тогава слезе ли при миньорите Манолова? Слезе ли? Тази история, дали ами аз я знам много добре и не е слезла при никакви миньори тогава. Но тя беше блестящ омбусман. Не, вероятно. Добре, да не се концентрираме върху един от участието основно. Благодаря ви. След това е слязла при миньорите, както си изясни. Ще си говорим за COVID и за това как правителството се опитва да се справи с ситуацията. Вие сте с Пресечна точка, втората ни тема днес. Идеята за ваучери за вакцинираните се обсъжда още от миналото лято, но тогава така и не се случи. Сега, Националният борд по туризъм отново предлага ваучери за вакциниране. Темата коментира пред Нова здравният министър Стойчо Кацаров. Такава идея беше предложена от борда по туризъм и тя се обсъжда в момента, не е отхвърлена. За каква сума говорят те на стойност на ваучерите? Говори се за 50 лева от такъв порядък. Той добави, че преди да се стигне до подобно решение, първо трябва да се изготви сметка. Но призова избората за вакцинация да се взима осъзнато. Не да се подкупваме с отпуска с пари или друго. А ще стане ли така? Май няма да стане без подкупване. Ами не знам да ви кажа, аз много искам да стане. В националния план за справяне с COVID-19 са начертани 4 нива на заболеваемост. В тъмночервената зона експертите предвиждат да работят само хранителните магазини, аптеките и финансовите институции. Здравният министър успокои бизнеса, че съществува вариант, при който ресторантите ще продължат да работят. За целта е необходимо целият персонал да е вакциниран. Лятото почти преполови и не е много ясно има ли смисъл от туристически ваучери за вакцинираните, кога ще се случи, но някои държави вече въведоха различни стимули, включително и пари. Въпрос само на стимул ли е или на лична отговорност по темата за вакцинацията, първа ще говори Марчела Абрашева. Аз искам да започна от там, че в цялото говорене за COVID има два несъмнени факта. Единият е, че излязохме някакси от третата вълна или втората, която беше през март и април. И в момента сме в ниска точка, както много други европейски страни. Без никакво съмнение, това е един от фактите, който влияе на както на интензивността на плановете, така и на желанието на хората да правят едно или друго. А от друга страна обаче, ако човек прочете и слуша това, което се говори, изглежда, че следващата вълна е неизбежна. Тоест, ние ще влезем отново в този ужас, който бяхме през март и април, някъде към септември-октомври. И в този смисъл, мотивацията на хората да се вакцинират, мисля, че България е страната с най-нисък процент вакцинирани въобще в Европейския съюз, не помна, 16-17 или нещо от типа, става въпрос за това как ще живееме в месеците между октомври и март следващата година. Аз не знам за ваучерите. Между другото, не съм виждала никъде социолог. Гледала съм данни на колеги. Ние мерим колко хора искат да се вакцинират и те не са достатъчно, но задам си въпроса, знаем ли какво мотивира или пък спира хората да се вакцинират, за да сме сигурни, че наличието на ваучер ще може да ги мотивира да направят това. Казвайки това, всичко, което би увеличило рязко броя на вакцинираните хора в България, е добре дошло. По изтъкнатите причини, изглежда COVID, освен че се и развива, е болест, която просто не си струва риска да се минава през нея. Дали ще спаси туристическия сезон? Едва ли. Дали липсата на ваучери е единствената причина на туристическия сезон да е в състоянието, в което е? Едва ли. Не е това причината. Но аз не съм убедена, че това ще мотивира. От друга страна, ако ще помогне, наистина, си струва да се обмисли като идея. А какво би свършило работа според вас? Не може да не сте мислила. Ами, аз винаги съм се изумявала на, как да кажа, схващането на управляващите предишни и в по-малка степен сегашния здравен министър, понеже той е с много кратък стаж.
тяхното схващане за кампания. То не е говорене по радио и телевизия на трима човека, затова хубаво е да се ваксинират. Има сериозни опасения сред хората, с първите ваксини, с следващите. Не е, извинявайте, здравия български скептицизъм, в който аз по принцип не вярвам. И това не е в националния характер или нашата култура. Просто значителни групи хора по различни причини няма достатъчно информация, натрупаха се негативни информации, свързани с първите ваксини. И просто твърдя, никой никога не се зае от, както, извинявайте, държавно проучване или кампания или нещо друго, някакси да разбере какво точно спира и по какъв начин то да бъде обяснено. Ще дам пример с много голямо проучване, което знам, че е правено в UK, в Германия, в други страни. И хората проучиха 60 000 души, за да разберат две неща. Едното е как и колко и какви са се срещали с болестта. Ние продължаваме да гадаем това, като умножаваме по 3 и по 4. И другото е какви са много подробните причини, обстоятелства и начини, по които те биха се вакцинирали, за да разберат как да го направят. Правенето на кампания не е говорене. Правенето на кампания е намиране на начин хората да бъдат убедени, а различните хора биват убедени по различни начини. Мисля, че България вероятно има, разбира се, професионални комуникационни агенции, които биха направили това, но и до ден днешен на самата мен, въпреки че съм виждала данни, ми липсва пълната картина, защо българите вече си изградиха мнение, между другото то е доста трудно разбиваемо, че да изчакаме, да видим, може да не се наложи, може да няма следваща вълна, има рискове, имаше AstraZeneca, не им вярвам, къси са ваксините и всичко това, което до този момент изговорихме. Така че, ако ваучера ще помогне, моето лично убеждение е, че този жест няма някакси да реши всички останали комуникационни проблеми, но ако поне с малко ще помогне, защо не? Ако здравните експерти до един са убедени в това, че ваксините са единствената спирачка пред COVID, какво трябва да се направи? Убедени ли са? Към Георги Хризан. Убедени ли са? Аз чувам различни мнения. Господин Стойчо Кацаров, приемаме ли, че е здравен експерт? Ваксинира се. Кога? Публично. Преди или след като преболедува и преди или след като цялата минала година в личния си медиен канал Facebook той споделяше линкове. 40 души починаха след ваксина. Измамата COVID. В Германия заведаха масови дела срещу COVID геноцида и така нататък. Кои медицински експерти и всички те ли са единодушни? Защото господин Кацаров към днешна дата е добре маскиран антиваксър. И те хората по собствено убеждение, като решат, ако решат, кога? Кога? Да се опитаме да потърсим начин да убедим хората. Аз на такива здравни специалисти мнението не искам да го търся. Вакцинирайте се, движете се, стойте на слънце, внимавайте какво ядете. Не забравяйте, че година и половина след началото на пандемията няма нито един елитен професионален спортист, който да е починал от COVID. Това говори много. Грижете се повече за себе си и такива здравни специалисти просто не ги слушайте. Аз да се пошегувам с господин Харизанов. Да. Значи, даже елитните професионални спортисти, де са претъпкани с наркотици, даже те остават живи. Толкова, толкова е безопасен. Еми е дрога, някакви дрога. Еми, не. По-натъпкани, но по-натъпкани хора с химия от нещастните олимпийски и футболни звезди, както де. Вижте, може би случайно знаете, аз съм радикален критик, не на антиваксър в никакъв случай. Аз съм критик на болестта. Аз смятам, че няма COVID, има страх от COVID. Не, че няма COVID, има един сравнително лек грип и вече след година и половина след като започна цялата история, това личи от всички цифри. Вземете броя на починалите от всички страни, при това този брой е много завишен. Защото обявяваха за починали от COVID хора, които умират от инфаркт, но понеже има и COVID, пишат COVID. Но да оставим даже тази завишеност. Вземете и ще видите, че няма разлика в различните среди, колко са починали, независимо от политиката, която водят. Швеция, България са сравнително либерални, Швеция е много либерална. Италия, Гърция са страшно затворени, еднакво. Така че има проблем само от страха от COVID-а. И от тази гледна точка е много важно ваксинирането, ще ви кажа. Значи, от самото начало аз на моите приятели казах, те търсят ваксина, аз вече имам, вкъщи имам. Тя се казва Лексотан. Ваксината от COVID се казва Лексотан. Гълта с Лексотан, спиш спокойно, всичко ти е наред. Това не е химия. Така мисля аз. Добре. Сега, обаче Лексотан не помага. В момента има половин 1 милион травмирани от COVID. Тежко травмирани, някои от тях са толкова травмирани, че ги е страх даже от ваксината. Тоест от спасението. На тях трябва да се разяснява по всякакъв начин, тук Марсела е права, но освен това трябва да има многообразие.
ваучери за хотели, това, че вакцинират се, тъмън ще помогнат малко на загиващия дребен туризъм. Не е лошо. Лотария. И каквото иска точно, пари на ръката. Все едно, въпрос е, те трябва да се вакцинират нещо, защото ще им стане нещо с грипа. Те трябва да се вакцинират, за да престанат да се страхуваме. Ако още една психоза ни вземе, трета поред, вие спомнете сега в първата. При 23-ма починали, 13 починали, ние затворихме страната, забранихме да ходим между София и Пловдив даже. Само дете сложихме овчарски кучета да пазят пред тези болни, които ги изолираха в стайка, те не ги лекуват. Те просто ги изолираха и казаха, ти умираш от COVID, нищо му нямаш на човека грип. Затваряха като затворници. Помните ли го тази истерия? Нищо, никой не пое отговорност, никой не каза извинявайте, никой не каза сбъркахме. Кой го организира впрочем? Не е българска държава. Кой го организира? Не е Европа. Световната здравна организация. Безобразна организация, която чух, че те се опитат да ме съдат и дали им дава Господ, че ще ги съдат за геноцид. Ще направят контрпроцес. Това е геноциден процес. А некомпетентни идиоти. Да ходим двамата. Изключително некадърни престъпници, които продължават да крият, че това е лабораторно създаден вирус в Китай. Това е отделен въпрос. Които криха китайската държава, които произведаха сумати фалшиви новини, които 100 пъти казаха с маски, без маски. Изключително некадърни престъпници казах, са начало на тази организация в момента. Не Кацаров, не... генерал, не само той, аз не го величава толкова много. Не ме разберите повръщи. Не е там въпросът. Въпросът е да излекуваме нацията от страха. Кога ще излекуваме? Първо трябва да тези маски са махнат вече. Край. Който иска да си носи, обаче повече ходи на никакви задължения за маски. Това е съвсем смешно вече. При 80 случая в момента в страната стига. Нормализация. Нанесахме на децата страшен удар. Години и половина ги държим, две години, кажете, извън училище. Това нещо ще им се отрази на целия живот. Не се шегувам изобщо. Те има да се тезават с корейчета, с япончета, с китайчета. Нашите... Английския закъсва, математиката закъсва, компютъра закъсва. Научихме ги, че света е виртуален, че трябва едва ли не секс да прави по видеото. Това не може. Добре, това е опасно. COVID, това подрива основата на нашето съществуване. Купиш те грехове, на пътя, и те лесно се разчистят, но на пътя стои едно страха от този измислен вирус. И този страх трябва да се разкара и това не ваучери. Корони да им слагат царски, аз ще викам да. Измислен не за онзи период. Всички държави реагирах по този начин поради липса на информация. Към днешна дата има достатъчно информация, за да е ясно, че здрави организъм с добра имунна система и с добра кондиция може преспокойно да продължи да си живее живота без да се страхува. И да, всички трябва да се вакцинираме, тъй като това е отговорното поведение към нас и към обществото, именно за да се махне тази психоза. Между другото, с Андрей много сме говорили извън ефир, нали, за философите ни, за начин на живот. Много е смешно някой спортист, който непрекъснато дава допинг тестове и пие витамини, защото друго няма право да пиете, няма право да си отвори кенче, диетична кола заради кофеина. Сигурно е. Вярвам. Ето тук вярвам. Сигурно е. Вярвам абсолютно. Много е смешно някой вкъщи с чипси и с картофките и с кока-колата да му вика химик. Смисъл. Ами, не ми е много смешно, защото забелязвам, че тези изведнъж винаги през лятото ги обхваща желание да пропагандират футбола в Азия, отиват в Азия, там нещо правят, явно го правят, чистят, връщат се и тогава започват вече проверките. Съвършено невярно. Бъди убеден, че е съвършено невярно това, което казвам. Както се казва, чуди се с кое повече да не се съгласи. Само една реплика ще направя. Хайде да оставим въпроса за световните конспирации около COVID, неадекватното поведение на политиците и всичко останало на страна. COVID е факт и не е смислено тази болест да има високите рискове за масова зараза, каквато има. Оставете настрани, моля ви, не е само страха, реална болест. Това ми прилича на разказ на лекар, който каза, в нашите критерии, тежкото изкарване на COVID, вие сте били на апарат и сте умрели. Лекото изкарване е всичко останало. Факт е, болест е лоша, отвратителна е и няма да избегне света от нея 3 години. Все едно, кой е направил? Предлагам ви наистина така да приключим. Поддържите се здрави и се вакцинирайте. Вие започнахте темата за футбола, продължаваме след рекламите. Вие сте с пресечна точка. Накрая на тази седмица Италия и Англия играят накрая, в неделя, на финала на Европейското първенство по футбол, което наричаме 2020, въпреки че сме 2021 година, но нека видим повече.
Матчът е насред британската столица на култовия стадион Уембли, което дава психологическо преимущество на англичаните заради подкрепата на местната публика. Христо Стоичков прогнозира преди повече от седмица, че финалът ще бъде между тези два отбора. Евро 2020 беше отложено с една година заради пандемията и започна с големи очаквания. Но още вторият матч донесе неприятни емоции, след като датският футболист Кристиан Ериксен колабира по време на матча с Финландия. Целият свят изтръпна за няколко минути. За щастие, Ериксен се възстановява след бързата и адекватна лекарска намеса. Финалът между Англия и Италия в неделя, малко след като приключат изборите у нас, ще бъде излъчван едновременно от Нова и БНТ. Често сравнявате изборите с мачовете. Ние в неделя ще гледаме и избори, и мач. Не знам, имате ли фаворит, кой ще стане европейски шампион? Вече достатъчно говорихме за изборите и за фаворитите. Предлагам обаче да дадем думата първо на госпожа Брашева, защото ако се развихрат двамата мъже в студиото, няма да можем. Това е темата, по която аз, както се казва, ще дам най-високо информираното мнение. Като така човек, който не е никакъв футболен фен, за съжаление, но да кажа нещо. Освен, че събитие се гледа. Аз лично гледах двата 5-часови осмина финала. Да. Или как там се казва? Продълженията. Продълженията, когато имаше разлика. Но това, което винаги ми е любопитно в такива случаи с хората, с които гледаме мачовете. Вие дали ще викате за този, който е андердог, по-слаби отбор, претендента, аспириращи, или ще викате за този, който е фаворита? И е много интересна закономерност с хората, около които, с които гледате футбол, кой какво ще избере. За жалост, в тази двойка, които ще играят, не мога да определя кой е по-слаби. Ще ми бъде много трудно. Но считам, че междуто е важно, интересно и добро. И в крайна сметка и жените го гледат. Това, което мога да кажа. Добре. Тоест, вие не може да... Не мога да избърш, защото не знам кой е по-слабия. Може би господата ще ми помогна да преценя. Сега рече? Значи Марчел ще бъде от който поведе, от другия. Това е. Очевидно. Защото става автоматично по-слабия. Един социолог може да каже нещо интересно за футбол, но не е свързан с футбола. Какво е футбола като... Защо е такава магия в нашия живот? Значи, вие много добре казахте за политиката и футбола. Парламентът по происход е война. Значи, само че вместо да се бият, те си говорят и после броят. И публиката, някакси избиратели се казва, ти ще си повече, после казват другите, ти ще си повече. Мисля, това е война без участници да умират. Тоест, това е толкова напрегнато, затова в кулминациите нещо се вкарват в затвора и такива работи. А в футбол е същата работа. Това по происход е война. Младежите от нашето племе минават реката и се бият на едикоя си поляна с младежите от другото племе. И това си е много старо нещо. Само, че е укрутена война, узъптена война. И тук трябва да кажем, че моето лично неучастие в това, аз не гледам практически, защото няма и България. От кого да съм? Как? Аз съм от моето племе. Но моето племе го ръбиха и го свърлиха. И някакси го няма. Отговор е от магията, от играта, независимо, че ние не сме там. Е, добре, гледа нещо, Италия се бие. Но това е друг въпрос. Но това е друг въпрос. Не е истинска тръпка. И ще ви кажа, тук България... Помните ли, имаше едни времена, което хората, да речем, от Стара Загора, освен че бяха от Берое, всички бяха някои от Левски, някои от ЦСКА. Имаше, освен че си от своя... Естествено, си от своя град, преди всичко. Но един от двата големи. Но от двата големи. Е, това нещо, понеже двата големи нещо се оказаха малки, се превърна в Европа. Сега България, едно, че са от Берое или там, дори от Левски и от ЦСКА, но си от Челси, друг от Ливърпул, трети от Еди Квоси. Разпадна се това пространство. А пък нашата нация, главно поради състоянието на ръководството на българския футбол, внася все по-ефтини и по-лоши играчи, вместо да отглежда играчи. Не е направена добре системата. Докато не се направи, а след като се направи, ще чакаме 15 години да се яват тия, нали? Доста време. Но така ли, че много сме зле и я няма България. Няма. И няма да падаме нито на европейско, нито на световно. Ами ние преди това падаме вече. Да. Вече няма да ходим. Да, няма да падаме в Люксембург. Ма падаме в Люксембург. Нямаме загуба, бе. Добре. Това е много сериозен мотив да не участваме в каквото да било. Няма шанс да спечелим нито да загубим. Да, понеже питахте за кой сме. Нали? За европейска Италия сме срещу островната държава. Ние сме европейци хора. Карахте геополитика и тук.
нормален патриотизъм, поне като България, нали, следващото нещо, което сме Европейски съюз, нали? Да. Сме за европейска държава, от Европейски съюз срещу островната държава. Но много е важно това, което Андрей каза. Може би е крайно време, бидейки левскар, цирка с този Джозеф Диксън и с тия палми и фонтани и с Благо Джизъса, как го посреща с Ферарито. Това е обидно вече. Нямаме бизнес и икономика, който да издържа отбори, които сега да играят в Шампионска лига и в Лига Европа или както там се казва. Да, нямаме такава икономика, няма такъв бизнес, няма кой да го носи на гръб това нещо. Няма стадиони, които да се пълнат, няма хора, които да плащат по 100 паунда, 200, за да гледат матч, няма телевизии, няма пазар. Ние сме малка икономика. Просто да престанат с тия бабатунда и бонга-бонга там, нашите момчета да спрат да висят на пейката и да се отказват от футбола, защото не могат да влезат на игрището, и да почнем леко по лека да си отглеждаме пак български футболисти. Белким някой ден пак се видим на европейско или световно. Няма друг начин. Това се казва бомба, ама да е българин. Да е от тук. Аз не казвам, че поне е черен на цвят. Аз казвам, ние не оглеждаме нашите момчета. Кръвни българи на име Бабатунда не познавам. Ние взимаме един човек в края на кариерата си в италианското първенство. Някакъв, да речем, от Гана човек, да жив и здрав. Имаше и Гана Лава, беше 42 години, там младежки национал. И наричаме това футбол. Това не е футбол. Това просто не е футбол. Пренабива на личната карта. И мислиме, че правим нещо, а правим обратното, на което трябва. Това по никакъв начин не го чуете расизъм или национализъм. Човек трябваше в трета възраст да си даде интервютата тогава. Да е в младежкия национал на Гана. Ето това вече е по-близо до българския национален скептицизъм. Вместо да си говорим колко хубаво ще играят европейските отбори, ние сме колко са скапани нашите. Нашите има прекрасни деца, които се справят много добре на международни срещи до 16, до 18, 19 години и после сяда на пейката и гледа Бабатунде, което не е добра перспектива за развитие и по този начин не се стига до европейско първенство с български национален отбор. Имаме една минута, госпожо Абрашева. Финални думи. Тази седмица как би се стори тук? Пресечна точка. Ох, избори. Беше интересна седмица, не само в политически смисъл бих казала. Надявам се да приключи добре за страната. Добре, дипломатично. Привече. Със сигурност понеделник ще живеем в следващия си живот. Някакъв вид следващ живот, не е толкова радикално. И честно казано, пожелавам и на победителите, на победените да осмислят, че трябва по нов начин да се държат. Не ни трябват нито сцени на репресии, непрекъснато показване как предишните така, нито пък обратно. Едно изречение и от Георги Хризанов. Едно изречение. Вакцинирайте се, гласувайте, бъдете здрави, грижете се за себе си и бъдете добри с хората около вас. До понеделник, след комедията в 16 часа.